Работникът да не получава обезщетение за първия ден от болничния. Това предлагат от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Целта е ограничаване на злоупотребите. От Националния осигурителен институт отчитат драстичен ръст на издадените болнични за първите 6 месеца на годината. Преразходът по това перо е над 30 милиона лева. През първото полугодие на 2015 в Националния осигурителен институт са приети с около 100 000 болнични листове повече в сравнение с същия период на миналата година. Разходите по това перо са се увеличили с около 30 милиона лева. Не може да се обясни с други фактори, освен с занижен контрол, защото не сме свидетели на някакви епидемии, които рязко да повишат заболеваемостта. Може да се дължи и на факта, че се появили допълнителни болнични, особено знаем ние, това е една стара тенденция българска в летните месеци за сметка на болнични, така да го кажем по-простичко, се извършва селскостопански труд. Според Манолов, причини за ръста на болничните може да са повишена заболеваемост или грешки в системата след въвеждането на електронния болничен. Според НОИ, за една година средното обезщетение се увеличило с над 4% заради ръста на доходите. В момента работодателят плаща първите 3 дни от болничния. Честите отсъствия на персонал понякога блокират работния процес и водят до сериозни загуби. Затова бизнесът иска по-строг контрол и дори нови правила за изплащане на болничните. Първите 3 дни да се разделят на 3. Един ден да плаща работодатели, един ден НОИ, един ден да не се заплаща изобщо. Това ще намали стимулите за източване на обществените фондове. Ние да обявим болния човек за престъпник в рамките на един ден, заради това, че той се е разболял, да го накажем и финансово. Това е изключително човеколюбива мярка. Такова нещо ще срещне изключително сериозен отпор от всякъде. Идеята ще се обсъжда в рамките на процедурата за бюджет 2016. От Социалното министерство отказаха да коментират проблема, а от данните на НОИ става ясно, че за полугодието от над 7000 обжалвани болнични са отменени близо 2000.